Добре, ми ти ли гадно, например, тъй като я видиш и... Ами тя, ако я видиш сега с някой друг под ръка фаната... Аз съм много голям непокис, бате. Аз като кажа едно нещо, не искам. Ами ако почнат да се целуват пред тебе, какво ще направиш? Като искате да умрят любов, път искат да правят, бе. Как ще бе, брат? Хай! Как те няма да не ти пука, човек? Ти етап си справиш. Ти колко време си бил с нея? 2 години. Ама деца няма, че само сте били гаджета. Няма ми спокой, типа. Аз съм... То тогава, значи, де факто и бал с 3 години безплатно, сега да си дал на някой друг да и бе безплатно. Не ми по-добре сега. По-добре ми само бе, човек, къде? От време на време, обажда ли са те? Или пишете ли си? И давам и там, докато трябва. От време на време ходиш да плющиш, те ли? Как да? Аз да не съм... Вие, значи, не сте се разделили. Дай аз да плющя малко, бе. Ние сме се разделили, бате. Ама тя плаче, тя драпа да се върна пак. Аз по това се използвам, че тя драпа, иска още. Аз викам, айде да излезе навън. Не се използваш, а се възползваш. Да, няма да че не. Тя те използва. В случая тя те използва. Не, вече няма използва. Как, де факто, нали ходиш да и беш, де факто тя продължава да те използва. Няма как. С какво? Как? С какво? Пишката ти ползва, човек. Ама си прави кефа и аз си правим кефа. Какво? Де факто тя продължава да те използва. Не осъзнаваш ли? Нека да ме използва така, само за това да ме използва, не е проблем. За това съм вече... Не, ти майтап ли? Ама да ми взема и знам... Добре съм добра, че това. Детска забавлявам с... Говорим си тук с някакъв пиш, се запознахме сега. Между другото, ти как се казваш, бе? Геннади. Де Гошо, бе? Гошо къде? Кой Гошо? Дето е по-лошо, бе. Шегувам се, брат. Геннади, откъде си от България? Габрово. Няма проблем, бе, Алекс, няма проблем. Аз къде е Велико Търново? Добре, бе, брат, пуснах лайвче, към чая, пуснайте да се лафя с някой, защото... Кой викаш? Няма хора, бате, толкова хора, например, толкова последователи имам, и нито един, само 2 човека и не цъкат даже. Да цъкат поне малко. Ела, здравей. Я гледай моите машинки, какво правят? Аз имам 6 човека от лайфа, имам 12 точки. Всички са цъкнали, само един с ката. След малко ще го разбера кой е. Благодаря за лайкчета. Чакай, ако ще да питам, бе. Ти, нали каза от Габрово си? Там по вашия край